Радвам се да ви видя. Добре дошли в часът на любовта по BTV. Днес ще нарушим малко схемата на море от любов, защото имам един специален гост. Тези дни той ми се обади и разбрах, че момчето има огромен проблем. Сега той е тук, за да изплаче душата си. За мен е огромно удоволствие да ви представя футболната суперзвезда Жоро Бекама. Здрасти! Добре дошъл в студиото на море от любов. Заповядай. Как си, Жоро? Добре. Много се радвам за теб. И добре изглеждаш. Но всъщност ти ни потърси с една трогателна история, Да, бе! която доста те тормози от известно време насам. Какво се случи, Жоро? Какво се случи? Значи, така наскоро гледах анимационния филм за Цар Лъв. Гледала ли си го? Гледала съм го, много тъжен филм. Но направо се разчувствах. И там едно малко лъвче, то може би кило и нещо така лъвче, Симба се казва, търсеше своя баща. И той баща му после умря, нали? Да. И Симба много страдаше. Симба много страда и аз си викам, всъщност той и аз нямам баща. Така ли? Да, всъщност аз мой не съм го загубил. Аз просто мой не знам въобще кой е. Защото на Бошка едно време, като е правила GGBG, не е разбрала така де-факто от кой хромозом съм аз. Ми не го знаем, бе, майче, не го знаем кой е баща ти, бе, чедо. Ма не дейте за плюнчи, бе, майче, не дейте пред цял Перник се излагаме, бе, чедо. И там ти видя Цар Лъв какъв е той с една голяма грива, с едни големи мустаци, така реве. Нали, и аз викам, моят тати си го представям точно по същия начин. Да, бе, и си викам, моят тати, той ще е с голяма грива, няма начин. Значи аз си го представям, моят тати е едно към едно, с мустака и от двете страни, от лево, от дясно, с хубави, здрави ногти. И Сигурно така. е много тъжно да живееш само с представите за своя баща и никога да не си го среща. Жоро, обърни се към камерата срещу теб и направи твоето послание към баща ти очи в очи. Представи си, че той те гледа и му кажи всичко това, което чувстваш към него и би искал да се случи. Там. Да, Ама сега ли? сега. Седнал ли? Както ти е по-удобно. Както ти е по-удобно. Ще станем. Значи, виж какво, тате, сега аз ти казвам да си дойдеш. Ма той път всъщност не си е тръгвал. Всъщност аз съм сигурен съм, че гледаш сега и ще помоля, ако гледаш, да си дойдеш, ще си бъде много готино вкъщи, мама Бошка ще прачи кюфтенца, малцето ще купува каймичка, 60% свинска, 40% теничка. По цел ден с тебе ще слушаме Веста Змиенец. Те парчета в неделя ще си лягаме под голфа и ще си правим основен ремонт на голфа. Така че, ако ме гледаш, обади се, може ме намериш всеки ден от Перник, блок 315, първи етаж, улево. Улево. Защото в десто са едни идиоти. Аз съм улево. Това е обстоцето. Благодаря ти, Жоро. За какво? Жоро Бекама, герой в море от любов. Да излизам. Добре.